Какво е медиация и как добрата теория за миротворчеството сработва на практика? Водещият медиатор в България Катина Клявкова за първата цялостна книга на ръчник по медиация. Добре дошла. Добре заварили. Сега това теория на мира ли е? Можем ли така да го определим най-кратко? Медиацията? Да. Може би и практика по-скоро. Практика на мира. Тъй като тя е процедура, в която чрез една напълно практическа и прагматична, ако щете, среща и разговор, се твори мира в казуси, които са ни много нажежени. По какъв начин, то сигурно е много сложен отговор на този въпрос, но все пак как вие успявате да направите това, за което понякога са необходими съдебни процеси, междусъседски конфликти, които приключват дори с наранени хора понякога физически? Разковничето, мисля, че в това, че не го правя аз. Така. Правят го самите страни, които просто ми се доверяват за това, че аз мога да създам уютна, благоприятна среда, в която те могат да се срещнат и наистина да бъдат себе си. Да бъдат себе си до край, да изговорят всичко до край, а не както в съда. Обикновено се използват суховати юридически изрази. Не всеки може да изкаже болките си и никога не може да се изкаже емоционалната страна на спора. И добре, да и това по какъв начин помага на хората да се разберат, сдобрят, да постигнат консенсус, когато имат противоположни позиции? Помага им, като първо могат да се изкажат до край. И второ, могат да чуят наистина спокойни, че не са застрашени. Че в тази среда, оформена от четирите принципа на медиацията, които единият е конфиденциалност, другият е равнопоставеност, третият е неутралност и четвъртият, логично, е доброволност на участието, тъй като те напълно доброволно идват в тази среда. Тези четири принципа, бих могла да кажа, че правят една къщичка, един дом, в който хората се чувстват сигурни да споделят. И когато споделят кой какво търси дълбоко в себе си, а не само паричната сума, за която спорят, не само обидата или клеветата, или каквото и да е това, за което спорят децата, да, при развод, например, а когато споделят какви са им дълбоките интереси. Не са хората с дълбоките си интереси всъщност? Ами, те са лесно споделяеми. В смисъл, всеки когато каже какво е това, което всъщност му е важно, какво го терзае, те са еднакви неща, едни и същи неща при всички нас. От повече внимание и грижа, от повече любов. Така се провежда човешки разговор, в който, както в момента ние си говорим сега, можем, ако задълбочим още, да споделим и нашите ценности, моите и вашите, да споделим коя на какво държи, какво е важно точно сега, в този момент. Тогава се получава една задушевна среда и изпъкват именно нещата, които са важни за хората, а не точно и само парите, не точно и само кой ще има повече време количествено с детето си. Важните неща, интересите на детето, моите, тези на другия. Малко прилича като част при психотерапевт, така звучи. Прилича, да. Прилича, но е различно, тъй като медиаторът не е специалист в определена област, като психотерапия или като право, или каквато и да било друга, а е просто човек. Човек, който иска да помогне с създаването на тази неутрална среда на хората да проведат човечен разговор, съблечен от всякаква експертност. Не случайно в медиация много често участват адвокати, адвокатите на страните, психотерапевтите на страните, ако щете дори коучинг консултантите им, какви масажисти са участвали, хора, които имат отношение, експерти, вещи лица в дадената област, в която е спора. Те участват всички те в тази медиация, сядат на една маса и заедно сглобяват парчетата. Вие издадохте първата книга, посветена на този метод. Тя отговаря на няколко въпроса. Един е от тях, кога се използва тя. По-интересният според мен е кога не може да помогне. Да, интересен въпрос наистина.
Бих отговорила така. Медиацията не може да помогне тогава, когато на първо място няма готовност за нея. А готовност е на лице, когато хората искат нещата да се случат по най-добрия начин за всички. Т.е. допускат и двамата да са добре. Идват да се споразумеят, така че не само аз да съм добре, а и другият да допуснем и другият да е добре. Когато на лице тази готовност, медиацията е осъществима, тогава те доброволно могат да се включат в нея. Има изрично определени случаи, в които медиацията към момента не е приложима. И това, това са случаи на данъчни престъпления, на такива специфични области, в които държавата не случайно разполага с решаващата сила. Медиация при извършени престъпления се прилага? Се прилага, да. В какви ситуации? В ситуации, в които, когато е извършено дадено престъпление, извършителят и пострадалото лице могат да проведат един такъв възстановителен диалог, така се нарича, в който единият признава, извършителят признава, че е извършил това, което е извършил, и може да се извини, може да чуе какви последици е предизвикал неговото деяние. От другата страна, другото лице, пострадалото лице, може да чуе какви са били мотивите на извършителя. Колко разнообразни са и че не са само нараняващи мотиви. Понякога те са въпрос на бунт, въпрос на на неудовлетворение, негово собствено. И тогава може да се разбере, че и двамата са жертви. И двамата са съизвършители в дадена ситуация. Конкретно, такива случаи много често има при младежи и при деца, които са извършили дадени престъпни деяния, за които обаче не е необходимо и не е хуманно да им се налага наказание. Има такъв сърцераздирателен филм за историята на майка, чиято дъщеря убива мъж, който лежи в затвора. И тя вместо гняв прекарва дълги години в това, че не може да си обясни как е възможно да извършиш нещо толкова жестоко, и накрая отива да говори с него в затвора. Разбира защо се е превърнал в това, което е, успява да разбере и да прости. Това е една крайна история. Пример. Да. Добре. Възможно ли е медиацията да предотврати развод? Абсолютно да. Може да го предотврати, като двамата души, които са на кръстопът, проведат един разговор по съвсем различен начин. Различен от този, който до момента им се е случвал. И могат да осъзнаят наистина има ли интимност, има ли чувства помежду им, има ли желание да продължат напред и да направят необходимите промени, всеки в себе си и по свой избор, не защото трябва, за да продължат напред. По същия свободен начин медиацията може да приключи брак изключително хуманно, изключително удовлетворено и запазвайки добрите отношения между страните, което всъщност би предопределило и живота на техните деца. Да, статуса щастливо разведени. Точно така. Може ли книгата да помогне, всъщност, за кого е предназначена книгата? За специалисти или за обикновени хора, които търсят пътя към разбирателството и мира с околните? И двете. Аз написах тази книга, защото още когато аз прохождах в медиацията преди доста години... Как проходихте в медиацията? Хайде, кажете първо за книгата и после ще... Добре. Когато прохождах в медиацията, на мен ми липсваше точно такава книга. Книга, която да е едновременно наръчник, в който теорията и практиката са се хванали за ръка. Не е само суховатата теория или пък само практика, без да има стабилна основа. От друга страна, ми липсваше да прочета нещо като дневник на медиатора, където той описва какво точно се случва в една медиация, какви са предизвикателствата, какви са грешките, които биха могли да бъдат допуснати, какви са въпросите, които могат да бъдат зададени, инструментите, които могат да бъдат използвани. Затова написах тази книга, защото тогава липсва, по моя информация, и в момента. Допускала ли сте грешка или отчитала ли сте свое действие като неправилно спрямо определена ситуация хора?
Постоянно се уча. Постоянно се уча. Мисля, че това е едно от най-добрите качества на медиатора, че той осъзнава, че е ученик. Можете ли да ми разкажете някоя история, без имена, разбира се, дали завършило успешно, дали неуспешно, но която така ви стои по-ярко в спомените от вашата практика? От каква област на медиацията предпочитате? Чакайте да си ги погледна сега областите. Нещо, което би ви било интересно. Семейни отношения, мисля, че не само на мен, но и на много хора. Така. Добре, аз съм разказала много случаи в книгата, но примерно вие споменахте щастливо разведени. Да кажем, щастливо разведени, това е тема, която мисля, че се спекулира повече в филмовото изкуство, защото се създава една представа много често, че хората, които се развеждат, би трябвало да останат в лоши отношения, или пък ако останат в щастливи отношения, то те се мерят, премерват силите един от друг. Кой е по-щастлив? Има, разбира се, и хубави филми в това отношение. И историята, която в момента се сещам, е свързана с хора, които дойдоха при мен съвсем скептично настроени, но се бяха доверили на свои приятели, които имаха добър опит с мен. И казаха така: идваме, искаме да се разведем, обаче не знаем как, така че децата ни да не пострадат. Те имаха две деца. И искаме да стане възможно най-щадящо за тях, защото едно съдебно производство, знаете, че влушава нещата при всички случаи, комуникационно, емоционално. И тогава, след като избраха да останат в първата среща, бяха изненадани от това колко ползотворно премина разговора, колко прагматично премина, нали, не просто хаотично ровене, защото ние правим едно гмурване надълбоко в медиацията, в емоциите на хората, в чувствата, в търсенето на основните им потребности, но то не е самоцелно. То е именно за това да се, след това да се издигнем отново нагоре на повърхността и споразумението, което те сключат, да бъде устойчиво и истинско. Така направихме и ние с един продължил 4 срещи разговор, в който се включиха и децата на втората среща още. И всъщност се чу гласът на децата. И родителите разбраха, че децата са не по-малко мъдри от тях. Че за децата не е толкова страшно да се разведат родителите им, ако са сигурни в любовта им. И в това, че те помежду си се разбират, че пак ще бъдат някаква различна форма на заедност, да. Но заедно. Само да ви кажа как завърши този случай, много изненадващо и за мен, защото родителите взеха решение да останат в така нареченото споделено родителство, тоест да взимат решения заедно. Колкото може да взимат важните решения заедно и времето, което прекарват с децата си, да бъде колкото е възможно, доколкото е възможно, равномерно разпределено. И нестандартното решение, което взеха, беше, че те си продадоха един огромен апартамент, имаха много добра локация, продадоха апартамента и си купиха два долепени апартамента. Всъщност, долепени, искам един да кажа, до друг, един до друг. Етаж, да, като оставиха, дадоха право на всеки, даде правото на другия да има собствено семейство, собствен личен живот. Уважиха своя собствен път напред и децата им живееха и продължават да живеят години по-късно в една оголемена, така да се каже, обща среда с зачитане на самостоятелността на всеки от родителите. И те го наричат, наскоро пак ги видях заедно, те го наричат едно по-голямо семейство, защото те си имат свои в момента взаимоотношения в нови семейства. В момента децата са 6 общо. Една голяма компания. Това е история достойна за филм. Да, да. Много. Те са, сигурна съм, че всеки път разказват много забавни неща, които им се случват. Това оказа влияние на психологическата мъдрост на децата. Много, много мъдри деца. Най-вероятно, да. Да. Понеже споменахте споразумение, при вас ли се подписва споразумението или в присъствието на юрист, за да има стойност? Да, много хубав въпрос. Благодаря ви, че ми го зададохте, защото е важно да се знае, че медиаторът помага
страните да могат да уговорят едно ясно, прецизно от човешка, от емоционална, от, ако щете, детайлна гледна точка споразумение. Но специалистите, които проверяват това споразумение, дали отговаря на техните правни интереси, са адвокатите, юристите. Така че в медиация ние винаги насърчаваме страните да бъде погледнато споразумението, което са постигнати от адвокат. Също така адвокати могат да участват в медиацията, но не е задължително, защото целта на тази процедура е предимно човечният разговор. Тоест те се допълват чудесно. И повечето адвокати, с които аз работя в медиация, подкрепят изключително добре медиацията и тя не конкурира по никакъв начин тяхната работа. Напротив, те имат още по-удовлетворени клиенти, които ги препоръчват на други клиенти. И така просто нещата са добре за всички. Вие имала ли сте нужда някога от медиация? Участвала ли сте в този метод? Да. Не като медиатор? Да. Да, като страна съм участвала. Ставаше дума за наем. Наем на една зала, която ми трябваше за обучение. Тогава просто се случи така, че се разминахме в договореността, която предварителния устен договор, да, който бяхме сключили с наемодателя. И тогава всъщност аз казах, нека да ползваме медиатор, защото аз в случая съм страна. И те казаха, ами бъди, ти си медиатор, бъди в случая неутрална, да, и остави свой интерес, направи компромис. И аз казах, аз не искам да се лиша от удоволствието и от правото си да съм страна, така че ще се насладя на това. А как се срещнахте с медиацията и решихте това да бъде вашият път? По много, как да кажа, спонтанен и нецеленасочен начин участвах, когато бях студент-юрист в юридическия факултет на Софийския университет. Участвах в един конкурс на представителството на ОНЕ в България с едно есе, което беше посветено на човешките права в България. Написах го абсолютно спонтанно, на шега, в трамвая. Си спомням, че като пътувах. Тогава и просто го пуснах и забравих за това. След което ми се обадиха, че съм... Ма какво пишеше в това есе за човешките права? Трябва да си спомня. Те после публикуваха една малка книга с тези есета, така че имам някъде вътре, някъде вкъщи. Накратко, мисля, каква теза защитихте с едно-две изрече? Беше свързана с малцинствата в страната и с равните права, доколко по-скоро философски разсъждавах, но бях дала и конкретни примери с съседи, мои младежи, да, съседи, и просто го бях преживяла това нещо и може би това е било водещото, че бях го преживяла, бях видяла, че човешките права са нещо, което е много по-изконно от документите, които четем. Те идват от естествените ни права. От там, откъдето сме се родили. Няма нужда да ги признаваме дори. Те просто са ни дадени даром от самия живот. И достатъчно просто да не им пречим да съществуват. Така че така се срещнах с медиацията, като заминах като награда от този конкурс на едно обучение в най-големите организации по човешки права. Можех да си избера кои да са те. И там научих много интересни неща, едно от които беше медиацията. Там я срещнах. Труден ли е процеса поставяне на медиатор? Има ли такава специалност в университет? Как се придобива правото да упражняваш тази професия? Много се надявам, че скоро във всеки университет ще има такъв предмет. Тъй като медиацията хвърля така необходимия мост между правото, психологията и всички други професии. Тя е интердисциплинарна. Така че когато ние като студенти по право разсъждаваме и се развиваме, не трябва да изпускаме човещината и човешката страна на нещата. Има един такъв спор между юристи и психолози, които аз познавам. Едните казват, юристите казват, психолозите говорите много отвлечено, много абстрактно, много емоционално, нищо не ви се разбира. Психолозите им връщат топката много често, като им казват, ами вие юристите говорите толкова сухо,
толкова нечовечно и толкова неразбираемо понякога за нас, че просто няма как да докоснете хората. Няма как. И медиацията идва, за да сложи този мост, за да можем всички да се съберем в крайна сметка на едно място и да разрешим човешки нещата. Само да отговоря до край на въпроса ви, че всъщност медиатор може да стане всеки, който е завършил средно образование. В момента това са изискванията на нашия закон за медиация, който не е извършил престъпление. Там има още 2 или 3 изисквания, могат да бъдат проверени в член 8 от закона за медиация. Но могат дори ученици и студенти да бъдат медиатори. Като е необходимо да изкарат обучение, пак според изискванията на закона, от лицензирана обучителна организация и да бъдат акредитирани, вписани в списъка на медиаторите към Министерство на правосъдието, с което всеки медиатор става отговорен за своята работа. Чудесно. Благодаря ви много. Успех пожелавам. Все повече успешни случаи. Продължаваме веднага след рекламите, уважаеми зрители.